Здравейте отново, след културата продължаваме с спорта, нещо, което се случи миналата седмица и така заинтригува почти всички хора, дори тези, които не се интересуват от спорт и от футбол. Това беше изборът за нов президент на Българския футболен съюз, който се състоя миналата седмица в петък в София. Както знаете, много от вас сигурно са прочели много неща, знаят много неща. Аз затова съм поканил един човек, който смятам, че следи скъсно нещата, пък е един от най-компетентните колеги в спорта и журналистика, Юлиан Ангелов, който идва за пореден път. Юлиан, здравей, благодаря ти, че отново си наш гост. Толкова много неща прочетох в събота и неделя за този Български футболен съюз и теми, и мнения, и изказвания и така нататък, че в един момент ми става трудно точно откъде да започна, дали с изявлението на Стелиани на Мартин, дали с липсата на това, че Крушарски никъде не се появи да каже нищо, с това, че Лъчо Танев никъде не се появи, никой не можа да го намери да чуе тяхното мнение, за това, че го оприличиха Гонзо, нали, от кукленото шоу, откъдето ми прякора, от мнението за Бербатов, за неговия нарцисизъм и за това, че по-подходящата кандидатура е била на Стилян, ако той е била, евентуално би било резултата по-различен. Позиция на Стилян и на Мартин, която излязоха и казаха, ние аз да занимаваме повече с футбол, като че ли човек в живота при първи успех трябва всичко да зарязва. Дали тяхната позиция беше много чиста и искрена, поздравяйки Гонзо и подлагайки нещата по такъв начин, ни му дадоха на тепсия всичко на готово. Да не говорим пък, че и самия Христотичков е обвиняван, че предварително не е заявил никаква позиция или почти не е казал нищо към кой кандидат. Няма го и неговото мнение като човек, който най-много така успорваше във времето царуването на Борислав Михайлов. Толкова много теми, че просто целият спектър на това, което се случи, но ако искаш да започнем от там, изнада ли те тебе лично или изобщо изнада ли футболната общественост и хората, които се занимават спорт, пишат за спорт, отразяват спорт, изборът на Георги Иванов Гонзо за шеф на Български футболен съюз и каква визия за футбола може да даде Георги Иванов Гонзо според тебе? Изненада, сигурно казано. Значи, те проблемите в футболния съюз си върват с години и се очаква промяната на Бербатов, която трябваше да правят неговия екип. Може би това ще е за изненада, ако нещо се беше случило. Но за мен няма как да случи нещо в един спектакъл, който е предварително режисиран и който е битка на две каузи. Значи, какво имам предвид? Имам предвид, че в момента сегашното управление, което продължава, може би ще продължи и при Гонзо, при положение, че гледам при Георги Иванов, виждам му изпълкома, значи те са 6 човека от стария изпълком. Значи, според мен, това означава, че според мен визията за развитието на футбола ще продължи такава, каквато е в последните 20 години. Отборите, които са доволни от това, да кажем, че в България има два лагера. Единият лагер е на Лудогорец и Левски са основните отбори. Локомотив Пловдив също е гравитиращ отбор към тези лагери. Какво искам да кажа? Значи Лудогорец ще продължи да получава някакво рамо реверанс, който е от футболния съюз. Не знам в какво се изразява точно. Хората твърдят, че това е нещо и съдийска помощ, но те нямат нужда. Те са толкова силни, че не им трябва тази съдийска помощ, но де-факто те са силните на деня. Отбора на Левски има проблем с получаването на лиценза. Сега ще го получи пак от начало. Може би това като благодарност към завършилия конгрес. А другата част, която са ЦСКА, Ботев Пловдив и другите отбори, които не искаха тази това нещо да продължава. Това статукво, даже повечето и фенове на тези отбори излязаха да стъчкуват, да протестират по време на кризата с мачовете с Унгария. Та тази позиция на тези отбори е вече минало. Те, може би, опозицията се разцепи с изказването на Стилян и на Мартин и на Бербатов, но да приемем, че това са някакви техни първосигнални решения. Ако са преспали, може и сега са на друго не, защото тя промяната трябва да стане. Промяна не става от един път. Може би ще опитват 2-3 пъти, той Бербатов вече втори път губи, но това не означава, че не си изличил уроци. Може би третия път ще е успешен. Добре, има ли нещо, което теб те преценява в позицията на Бербатов? Все той да излезе на преден план с някаква така лустросност, малко с преповдигнато така. Самия Градев, аз това не са мои приказки, за да обсъждам аз Бербатов. Самия Градев, излизайки оттам,
споменайки в личен разговор между мен и него, когато трябваше да го покана тук в телевизията, но поради моето отсъствие от държавата не можах да го покана, той каза, аз с Бербатов не мога да работя. Затова издадох този екип. Ако Стилян е лицето на това трио, никакъв проблем, нещата да продължат, да са съюзим, въпреки че тези гласове, които получи Градев на Конгреса. Шесте гласа. Шест ли бяха? Шест гласа. Да. Нямаше в никакъв случай да променят нещата. Не, той господин е изненадан от резултата, че даже толкова много гласове е взел. Значи господин Градев не е фактор в футбола. Беше част обаче от екипа на Бербатов. Това е смисъл. Да, то е нормално. Той е като когато имаш една градина от нарциси, повече от един не вере. Единият задушава другите. Така че нормално е той да се опитва да прави нещо самостоятелно. Но той не е пенкилер за футбола, защото общо взето от това, което виждам и което чувам напоследък действията му, да, е много остро, което не е покрито с нищо. А добре, може ли да се каже, това беше коментар на една спортна личност, не си помня кое, затова няма да го цитирам, да ни объркам хората, защото ти казах, че много неща бях прочел, че Бербатов се опитва да влезе в български футболен съюз, да управлява хора, които той реално презира, мрази, а пък по този начин, с тази кампания, която направи, според мнението на един специалист, той просто успя да обедини опозицията срещу себе си. Тоест, даде шанс на всички, които не харесват начина, по който той си прави кампанията, начина на нещата, които предлагат, без някаква сериозна експертиза, излизайки от Градев като юридическо лице от тяхния лагер, просто обедини всички, които бяха против Бербатов, или нещата предвъртно всичко са били така предварително режисирани, и който не, да беше, и какво да се случи, ще да е гон. Искам да ти кажа примерно моето мнение за този конгрес. Това е един страхотно режисиран конгрес. Страхотно си изиграха картите сегашните шефове, които са и настоящи шефове, продължават да командват. Това дали е Бербатов, дали е Гонзо или Боби Михайлов, няма никакво значение. Хората, които до сега управляваха, продължават да управляват. Казвам ти го директно. Значи в момента, ако се гледа на геостратегически погледнато кой е гласувал за Гонзо, това са отборите от Лудогорието и от Кърджалийско. В предатък има Левски Локомотив, казахте за Левски как е, защото те си търсят хората лиценз, търсят си тяхната малка правда и се борят за нея. Те ще получат лиценз, въпреки че имат проблеми. Проблеми, за които отбори като Пирин, Ботев и много други бяха изхвърлени от професионалния футбол. Но въпросът е, че ако погледнем самата схема, самата демокрация, нали, в футбола е един глас, един отбор. И се наруиха се едни отбори, да кажем, Локомотив Лисичери, Динамо Лисичери, те са 3-4 отбора. А и като сметнеш, има даже отбор от Горно Уино, който не знам къде се състезава. Та като ги събереш тези гласове, това са един глас на този клуб, който де-факто разхода му е може би един банкет на края на матча, и гласа, който дават Ботев или Локомотив или дори ЦСКА и Левски, дори Лудогорец, клубове, които имат по 150-160 човека персонал и плащат заплати, омаловажава се принципа на добрите клубове, които теглат футбола. Значи, далеч съм, че Дълбок извор Лисичери и другите отбори, които са по окръжните групи, не са фактори, не трябва да имат гласове, но някакси да изравняваш по тежест един клуб с милиони бюджет, който върти, който очаква помощ от футболния съюз, дали е футболен съюз, дали е професионална лига, вече там трябва да се делегират правата. Той очаква помощ дори за в телевизионните права. Значи, де-факто, ако трябва да се защитават интересите на отборите, които са в професионалния футбол, а те се омаловажават така с тези, които са от аматьорския. И то в един момент глас на глас много лесно се смачкаха. И вижте, има 235 гласа на Георги Иванов Гозо на първи тур. Казвам, нали, тук това е хипотетично, но смятам, че е така. При 469 човека в залата, 50 плюс 1% са 236 гласа, за да може той да спечели на първи тур. Защото тази нечетния брой качва към горе, към по-високия. Значи, за да е 50 плюс 1, трябва да е 236 гласа. И тогава, нали, казвам, сега, нали, то трябва, може да се провери много лесно. И тогава един от депутатите се разболява, остава му лошо и отива в болница. И стават 468,
като разделено на 50% са 234 плюс един глас 235. И тези гласове, които ги имаше Гонзо преди гласуването, 235 сигурни гласа, станаха българшинство на първи тур. Защото този човек просто го елиминираха. А, нали, ако някой иска да се задълбае в това, може да отиде в Пирогов или в който и да е болница, да видят човек кога е записан, дали е записан, прегледали, за да видим дали има такова нещо. Защото за мен това беше една добре режисирана партия с страхотно изиграни карти. Те си знаят бройките и си направиха така, че силните на деня в футбол показаха, че както има един стар лав, че дори магари да вържи, ще го управляват. Ние решаваме това да е, това ще е. И дали е Гонзо, дали е някой друг, аз не смятам, че Михаил Касалов ще да е по-различен от Георги Иванов Гонзо. Просто това е един човек, който би трябвало да за мен следващите 4 години да покаже характер и да излезе от сянката на това, което се говори за него. Дано да съм прав. Добре, два аспекта искам с тебе да различим. Проистича ли от избора на Гонзо политическите брожения, които видяхме с Елян Петров точно преди избора с когото се снима, с Бойко Борисов. Uh-huh, видяхме, че отдавна се казва, че духа на дори той за съжаление почина един от деятелите на ДПС, който беше заместник-председател на централата, че витая духа на ДПС, че за едни хора, пък от другите е другия лагер. Това е на управляващото мнозинство от ГЕРБ. Витая ли духа на политическите интереси в Българския футболен съюз? Това е едната тема. А другата, за която ти спомена, тя е много интересна за тази равнопоставеност на гласовете. Всеки обаче, който е избран с тия гласове, не иска да промени системата. Защото той чака след време да даде това нещо, това мнозинство и тези готови купени гласове на следващия, който е след него. Тоест нито от Горно Уйно, нито от там Извор ли, кой ги спомена, те не са виновни, че те им дават това право. Те са възползват това право. Те знаят, че няма могат да променят футбола, няма да станат по-богати с едни топки или с дето Костадинов ги раздаваш или с някакъв банкет и така нататък, но никой не иска, който е спечелил по този начин, да промени системата, защото когато се правят промени в устава на Българския футболен съюз, винаги може да се направи някаква реформа да се промени това нещо. Защото аз разбрах наскоро вече третия аспект, дано не ги забравиш нещата, че Локомотив Пловдив са гласували с два гласа. Локо Пловдив, мъжки отбори и ветерани. Не знам дали е така. Прочето го някъде. Не знам доколко е вярно. Дали Локо Пловдив ветерани имат също глас, както и мъжки отбор на Локомотив Пловдив. Та в тая цялата разлика и политически истории, дали виждаш прозира това, каквото в момента се случва и на другия пазар политическия преди изборите и дали повлия това на избора на Гонзо като шеф на централата? Еми, аз точно това казах преди малко, че Георги Иванов Гонзо беше избран с гласове на Куба от Лудогорието и от Кърджали. Значи, тук по-повече да говорим на тази тема. Та идеята е такава, нали, ние казваме, всеки един, който гласува, смята, че не може да промени. Да, ама ние, добре, за кой излизат хората по улиците? Значи, в един момент се получава така, че движещата сила в този футбол не са тези чантаджи, които са в футболния съюз. Движещата сила са феновете. На всеки един стадион има по електорат по 2-3 хиляди твърди фенове, праволинейни. И проблема на в момента на как да кажа, на тези, които управляват футбола, е, че смятат, че държавата и футбола се управляват по един и същи начин. Не, тук феновете са по-различни, защото единствено футболните фенове могат да се защитават правата. И футболните фенове са хора, които стигат до крайности и правят крайности. Видяхте какво се случи на предимача с Унгария. Значи, дано да съм лош пророк, но това, което се случи за мач с Унгария, предразполага едно нещо. От тук нататък мачът на националния отбор се играят без публика почти. Ще има пореден бойкот, защото едва ли феновете, които са очаквали нещо да се случи, са доволни от това, което се случи. А това, че Гонзо е прав, че него са го избрали, да, избрали са го, нека да го избират. Но въпросът е, че са го избрали хора, които си слагат за трети път живота костюми и отиват да гласуват някъде. Аз някъде го бях написал. Значи той си служил костюма на сватбата на Бедоренската. Това му е третото влагане. Чувства се важен. Примерно за мен футбол е една колака в момента, защото гледах специално директно конгреса. Видях Бербатов, Мартин Петров и Стилян. Тримата заедно се снимаха с 500 човека. На конгреса са около 468 официално. Значи той се е снимал с всеки един, който е бил на конгреса. Почти всеки. И в един момент се получава, че той получава 180 гласа. Добре, те защо се снимат с него? По каква причина?
Това е дволичие. Значи дори да вземеш страна. Чак сега, добре, само една секунда. Значи това, че харесваш Бербатов като футболист, както и коментарите за Стоичков, ако Стоичков някой му прочете коментарите, той направо ще обезуми. Значи, ако ти харесваш Бербатов като личност, като футболист, като успех е едно. Обаче може да не го харесваш като ръководител. Да, няма. Как да харесваш ръководител Боби Михайлов, когато подмениха Батото? Боби Михайлов беше заместник на Батото, един човек, който няма никакъв управленски опит. За 20 години си направи един апарат, който управлява без него, той може да прави каквото си иска. Добре, как да харесваш нещо, което е порочно? Значи, как да правиш нещо, даже в държавата е така. Правим тук, сега ще правим кое, 8 или 9 избори. Ако трябваше, избираме всеки месец, ако трябваше, правим всеки месец избори. Нали, трябва да намерим точно ти хора. Един човек да се намери от 100 човека, един да се намери, той ще остане, ще намерим след това друг. И така във времето ще направим нещо. Ние как да се развиваме, ако казваме, добре, що да правим избор, що да променяме нещо, като всичко е ясно. Да, бе, нищо не е ясно. Какво е ясно в футболния съюз? Ясно е, че тези, които до сега са взимали пари, ще взимат пак пари. И ще си получават поръчки и ще се получават неща, които са неправилни. Има и бизнесмени, които се занимават с бизнес. Я казвам, примерно, господин Фурнаджиев, в момента се върна в изпълкома и каза, да, мен ми харесва визията на Гонзо. Ма тя, Гонзо няма никаква визия. Това е нещо, което беше направено и на предните избори. Значи ние правим копи-пейст на едно нещо, което ние разказваме как ще направим детско-юношески футбол. Кой е детско-юношески футбол? Снощи гледам Барселона, има 4 човека под 18 години. И те играят с мъжете, играят, защото хората им вярват. А преди това имах неблагоразумието да гледам един матч Ботев-Пловдив. И гледам двама юноши на Ботев, влезнали в един отбор, в който те не знаят къде се намират. Добре, каква е причината? Какво развиваме на този детско-юношески футбол? Кое развиваме? Значи, идеята е такава, че ние караме си ние тези си вече трети-четвърти мандат и господин Георги Иванов продължи с тези си и ще ги развива. Кое да развива? Национален отбор, в който той за 3 години с този сърбина докараха, Кръстаич докараха 60-70 национали. Това са чисти менеджерски интереси. Трябва да имаш CV-то си, че национал и играеш за България. Къде играеш в България? Сега отиваш в Азербайджан. Сега ще вземем да бием Танзания. Ще вземем да бием Танзания. Не знам дали ще бъдат тези, които са там от местните или ще дойдат и футболисти. И ще бием Танзания и станем големи герои. Ама не е това работа. Какво правим за деца? Къде са тия бази? Къде са тия центрове? Какво е изграждане за тия деца? Ние се бием в градите колко стадиона и какво сме направили. Да, бе, страхотни стадиони, ама имаше стадион в Горна Малина и да видите кравите пасат. Значи в един момент се получава, че ние само се бием в градите какво сме направили. А пък де-факто промяната я няма. И затова нека беше редно да повярваме, без значение дали е Бербатов. Аз бих повярвал и на Петю Костадинов. С какво е по-лошо от другите? Просто не го познават хората. Аз пък дори тия 4 гласа много ме изненадаха на Петю. А не, те хората не го познават. Че той... футболните хора го познават. А футболните хора, които гласуват, да, са едни, а тези, които са футболни хора и се занимават с футбола като материя, са други. Тези, които са дошли от някъде си, тези хора гласуват така, както им казват. Значи аз не искам да вярвам и да съм лош пророк, но ако истина, че са дали по 5000 на глас, те си казват, че защо не ги вземем тия 5000 и с нас и без нас ще ги вземем. И добре, като ги взехме, какво ще променим после? Какво ще се случи? Е, какво страхотно? Ами, ти 100 гласа като купиш... 1 милион и нещо ли? Не, 200 хиляди. 100 гласа да купиш и работа готова. Ами, ще другите са уредени пред мен. Да, има си апаратчици, има си хора, които са в парчето. Но идеята е такава, че ние трябва да се опитаме да променяме. Как да променяме с това нещо? Айде да включим един зрител. Ало, здравейте. Ало. Ало, здравейте. Ало. Здравейте, господа. Здравейте. Мога ли да се намеса във вашия разговор с едно предложение? Най-голямо удоволствие. Тъй като на избори за политически спарки, за управление и т.н. можем да организираме, нали, такива избори. А моят въпрос е, защо не организираме такива избори и за такъв спорт като футбол, който е може би във всяко българско семейство. И привържениците да определят нещата, които но кандидати за шефове, президенти и т.н. Оттам нататък за някоите помощници там, нали, които са избрани, но от 500 души, извинявайте, в България има поне най-малко 1 милион привърженици. Най-малко казвам 1 милион привърженици на футбола.
Защо така по този левашки начин ще трябва да ме отстранят? И второто предложение, ако не може това да стане, би да стане като писател в точката. Пускате ги сферата, който падне най-лесно и тогава няма да има сърдити, няма да има, тъй като сферата ще покаже по най-добрия начин. Не знам дали съм прав, но така ми мина тази мисъл през закъла. А иначе за всичко друго и господин Ангел да вземе отношение и то малко по-дълбоко в сферата на съдийството. Тъй като оттам тръгва всичко позорно и порочно в нашия футбол. Изгледайте три мача и оттам нататък няма смисъл какво да говорим. С нощ мач беше потвърждение на 100% да ни изборят други, които са минали преди това. Благодаря, че ме слушахте, бъдете живи и здрави. И ви бъдете жив и здрав. Да, мога да взема това. Да, само преди да вземеш решението, аз смятам, че той горе-долу на принципа на топто е избран на този Гонзо, защото имаше такива писания. Не, щом Гонзо е шеф на футболен съюз, може Благо Джудаса да го изберем за патриарх тега, нали, в кръга на майтапа. Не, виж, не съм съгласен с това. Айде включим всички още един, ще ги запомниш ли нещата? Да, да, добре. Ало, здравейте. Ало. Добър ден от Камачева, време на телефона. Здравейте. Въпросът ми е според вас. Този конгрес беше ли нормален? Беше ли нормален избора? За мен това беше един купен, режисиран конгрес на БФС. Представете си, конгрес се провежда при наличието на водно оръжие, водно оръжие отвън. Друго, което бих искал да ви кажа. Въпросът е не само за Българския футболен съюз, въпросът е въобще за избор, за избор, който се прави в България. Как ще изберем сега, избрахме председател на БФС, сега как ще изберем правителство? Следва как ще изберем патриарх? Задавали си този въпрос? 70% от българите са омерзени и не искат да участват в никакви избори, обаче са добри данъкоплатци. И си плащат данъците, ток, вода, данък сгради. Обаче най-лошото, че не се интересуват как се извършват избори в България. Всичко бяга от референдумите. Властта, като и кажеш референдумите, вие сте недорасли, вие сте тъпички, вие сте неграмотни, вие не разбирате от материята. Обаче властта постоянно вакани на избор. Елате да изберем едикво си, елате да изберем едикво си. Е, затова искам да обърнете внимание. Българския футбол, аз ако съм един нормален запалянко, един зрител, повече никога няма да ида на стадион, докато не са някаква нормалност. Господин Гонзо е участник в това управление на Боби Михайлов. Заради това управление бяха бити хората, бяха бити като животни, бяха бити на протест. И с най-голямата гълсоращина излиза пред телевизия и при това и казва, ма избраха, каквото избраха, ни ли тази срам, че се участва в това управление на футбол. Хубава тема жила. Ай, ти си че натрупаха много теми и много неща и... Еми, сега започвам с преждеговорище. Да. Значи той казва, че е неправилно 500 човека да избират нов президент на футболния съюз. То не е неправилно, то е правилно, защото тия 500 човека са хора, които са представители на клубовете. И примерно Ботев Плодив имаше допитване до феновете. Говоря тук на местна почва, защото да не ги обявявам другите. Но Ботев Плодив имаше допитване до феновете, кое да подкрепят. И когато се получи там един вод, си бяха направили онлайн, в който се оказа, че те искат да подкрепят Бербатов, феновете, които са гласували. И представители на Ботев си гласуваха за Бербатов. Значи, тези 500 човека са представители точно на всичките хора, които се занимават с организиран футбол. Но въпросът е друг. Въпросът е дали, нали, няма да влизам дълбоко в детайлите, но дали всички са гласували за този, за който са били пратени.
защото ви казвам, че 5000 си е точно пара. Не е малко пари за нито един човек в България в момента. И проблема, който казва преждеговорещия, не Коматево, преждеговорещия казва, че проблема бил полското съдийство, българското съдийство. Не, проблема не е съдийството. Проблема е в управлението на футболния съюз, защото това съдийство, значи кучето скача според тоягата, това съдийство свири така, защото футболния съюз ги управлява така. Ако си има хора, които се занимават и да разбират за какво става въпрос, няма да се случва това. Съдиите, нашите съдии могат, но не са доказали, защото ги карат да правят нещо, което не е правилно. Значи, да давам примери, те са хиляди. Даже снощи за мача, който той каза, че е гледал, предполагам, говоря за Ботев. Еми, Нюма Емануел има кристално чист гол, те свират фаул, защото сватбата свири фаул, защото матчът става 2 на 1. Тук стане 2 на 1, в този си вариант Ботев той ще сгуби и 5 на 1. Значи не е фатално, че Ботев се вкара лего. Фатално е, че него го е страх да отсъди нещо и измислят нещо. Иска се да направи матч по-лесен, да, защото да си го осложнява. Значи, тук той вече човек от Коматево е прав, че нали, пазат се с уръдия, пазат се от всичко. Да, в крайна сметка това е футбол за феновете. А феновете са без фенове, за какво трябва да съществува този футбол. Значи, идеята е, че нали, не може да се прави, както казва, избор на тото. Това е на случайни числа. Значи, така Наско Лозунов беше едно време шеф на футболните седи, правише една система, която я нарича Коверчано в Италия. Това е школата в Италия. Тази система беше, вкарва имената на 10 седи, на 8 седи, главни, които свират, ще свират в този кръг. И въз основа на бъркането там и на тъгленето праща един съдия там, един съдия там, 8 съдии, които са постоянно някъде в мачовете. Но дори с Коверчано едни и същи съдии свириха на едни и същи отбори. Не знам сега, студени, топли, топки, то всичко може да се прави. Но идеята не е кой свири, а как им казват да свири. Защото един съдия, ако го остават да свири както трябва, има 5-6, които ще свират правилно, останат няма да свират, значи приемаме, че при 5 добри съди в А-група, това означава, че 40% от мачовете само няма да са хубави. Другите ще бъдат 100% съдийство. Но въпросът е каква свобода ще им се даде и този нов вариант на Гонзо да прав е, че кой го е избрал? Избрал го Конгреса. Даде, ма как го е избрал? Що го е избрал? Той живее с идеята, ме избраха. Даде, теб те избраха, но просто няма друга алтернатива. Там, както ти казах преди малко, и магаре да вържиш, това магаре ще бъде избрано в този вариант. В тази конфигурация на силите и това, което се прави. Има един хотел, Мезон се казва, предната вечер всички спят там. Значи там се прави един страхотен банкет за всички делегати и на другия ден, не знам какво се случва, на другия ден всичките са като промити мозъци. Сигурно там се раздават и пликчета. Ами не, аз не знам ли се раздавали пликчета. Как предполагам, аз не знам. Но едва ли са по банков път тия 5000. Така че проблема на футбола е точно това, че вече футбола трябва да се търси своя катарзис и по някакъв начин да се мисли да се отдели от тази реалност, която битува в държавата. Значи футбола, държавата не е отговорна за футбола и футбол е съвсем различно нещо. Футбол е феномен. Държавата с там управленските хватки и тези кризи, които се получават в момента, това е вече тема на друг разговор, но в футбола все още може да се направи нещо нормално. И Бербатов дали е нормален, дали е нарцис, дали е какъвто и да е Бербатов. Хора, това е Димитър Бербатов, това е различен човек. Това е човек, който ще опита да командва по някакъв си начин. Какво значи бил нарцис? Какъв е Боби Михайлов? Боби Михайлов не се появяваше по телевизията. И с извинения хващи за задниците репортерките. Това не е някакъв оксфордски възпитаник да очакваш, че той ще ти въведе някакъв невероятен етикет в отношението с хората. Така че Бербатов е видял, бил е някъде, както и Стоичков. Те са хора, които са били по големи отбори, видяли са какво се случва. Дори в един малък макет на Манчестър Юнайтед, един малък макет на БФС, Манчестър Юнайтед е с около 1200 човека персонал. Той е виждал как се получава, какво се получава при него. Да, има като каза, Манчестър Юнайтед е един от много пишещи там, така и мнението, което аз харесах, затова ще го спомена, не защото искам да ти я репликирам. Каза, да, Алекс Фергюсън не го пусне Бербатов в най-важния му матч, който трябваше да играе матча на живота му, когато шампионската лига го извади. Тоест, не предполагаме ли всички ние, че може да има нещо в Бербатов, което го прави гениален футболист, значи, не гениален ръководител? Значи Алекс Фергюсън не го пусна, ако са гледали мача хора. Да, ако са гледали финала, ще разбера, защо не го е пуснал, защото Манчестър Юнайтед в този мач играха с ниски топки. И Бербатов нямаше нужда от Бербатов, имаше нужда от пенсионирания Майкъл Оуен. Там го загубиха. Това, че са го загубили, е грешна тактика на човек, който
командва клуба от 30 години. Но вижте, Бербатов може да е всякакъв. Примерно Челси в книга спомени на Карагър, който е един от известните футболисти, беше с него в Тотнам. Той каза, Бербатов идваше на базата на Манчестър и си носеше вилица от къщи. Той се гносеше да ядеше с друга вилица. Ама това не означава, че той като не ядеш чужда вилица, обща вилица, си носи вилица от къщи, че не е голям футболист, че не е човек, който е умен. Значи Бербатов е доказал, че е напълно нормален човек и не е ни такива нормални хора трябва да получат карт-блаж да работят. Ние не им дадахме, ни оставихме, ни задушихме новата промяна в футбола с старите му цуни. И Гонзо е просто едно лице, което значи тук ще продължи политиката, която е налагана 20 години в футболния съюз. И за мен, както дойде Боби Михайлов без никакви данни и 20 години се учи да управлява и не знам колко се научва, но предполагам, че може, така и Бербатов можеше да бъде оставен и мандат да го опита. Но просто е неудобен, може би не влиза в нещата, които ще се случат. И за да се случи нещо някога, трябва първото, което е футболния съюз, малко да се диверсифицира, както се казва. Значи, управлението на самите първенства на професионалните лиги, първа и втора лига, да се даде на професионалната лига. Там да се дадат и рекламните договори за телевизионни права. Всичките договори да са в професионалната лига. Професионалната лига да администрира и менежира това нещо. Така БФС ще бъде малко по неапетитна хапка за другите хора, защото ще изчезнат милионите. Да, но професионалната лига, там си 14 отбора от А група, 16 там, 30 професионални клуба, те си имат всичките членове на професионалната лига, те си гласуват тия 30 човека, как си разделят парите, какво ще направят. Те са професионалните отбори. А за футбол не също ще остане аматьорския футбол. И националния отбор. И националния отбор. Той националния отбор, той в момента е емоционален отбор. Гледаш го и се сърдиш защо играят. Не е национален. Значи там има менеджерски интереси, там има какво ли не. И точно това исках да кажа в тази насока. В новия изпълком, примерно този, който господин Фурнаджиев се връща, той се връща, защото той е ясно. Хотела му Белведере в Банско, всички гарнитури национални ходят там да тренират и да съм подготовка. Приходиха при Лечков. Ма това трябва да свърши, ма хора. Значи, тези цените са фантасмагористични. Да знам, не мога да се представя, нали? В Пловдив има, предполагам, 100 хотела. Има от хотели за по 30 лева, от хотели за по 3000 лева. Добре, нужно ли е тези футболисти на 15-16 години да ходят на лагер да се забият в Банско Белведере на четвърна по-скъпа цена от съседния хотел. Ама знаеш кое най-интересно, че те ходеха преди и без той да бъде в управителна съвет на БФС. Той стана шеф на Федерация по биатлон, има си бизнес, всички знаят, които го познават, кой е Фурнаджиев. Не, той е един от примерите. Той е един от примерите. Значи той преди е бил, то продължава да си върви. Така беше и Слечков. Дали е Камен Фурнаджиев, дали е някой друг, кой ще да е? Наско Фурнаджиев, обърка хората. Дали е Фурнаджиев, дали е Лечков, дали е Пенев, значи няма никакво значение с обекта. Въпросът е, че се работи по една матрица. Ние даваме на някой, за да вземе нещо и да сме доволни. Ма така не става. Значи в България затова няма футбол, затова се мъчим да играем и не знаем къде се намираме в националните отбори. Значи не казвам, че футболът ни е смачкан, защото примерно Лудогорец колко крив ляв може да е вносен, обаче е български проект, носи точки за България, пари за България. И носи милиони, не носи левове, носи милиони евро. Ей, организацията там е на ниво, което е единствен европейски клуб. Да, това си организацията тяхната, която те си направили. Не е направена от българите, а може да чуете, но организацията е направена от българите. Да, но облагодетели са българските отбори. Mm-hmm. Всеки клуб получава по 300-350 хиляди лева на година, евро на година, отчисление от евротурнирите. Всеки български клуб, даже и в В група отборите получиха по 7 хиляди лева. Значи, идеята е, че трябва да се направят повече клубове, да се обръща внимание на детско-юношеския спорт. Значи, целият проблем на БФС е, че те не са обърнати към детско-юношеския спорт и женския футбол. Значи, А група, първа лига, втора лига и националния отбор би трябвало да са отделно от това, което те трябва да правят. Те трябва да създават база. Те не работят с правителства, не работят с общини. Сега целият проблем, оня ден стана един голям скандал, нали? Появи се една снимка на Гонзо, че е правил нещо някъде. И в един момент, като се замислим,
Той човека не е виновен, че е уринирал с извинение, като му пикаеш момче в Брюксел. Значи, той човека няма къде да отиде в Пловдив. Нали? Това е липса на комуникация. Пловдив е туристически град, обаче колко туалет не има който да работят. Значи, това е цялата работа. И футболния съюз трябва да работи, да има стадиони като стадион Ботев. Стадион Ботев е стадион, който се прави. Как е направен, що е направен, има си там органи контролни и да работят. Но, примерно сега в момента ми е любопитно какво ще се случи между футболния съюз и Пловдив, като частност. Значи Гонзо е пловдивчанин, Пловдив се управлява от Костадин Димитров. Костадин Димитров каза, че хареса Бербатов, иска да влезе в изпълкома. И дори Бербатов преди да дойде на среща с клубовите журналисти, да, беше преди котото и затова закъсня. Затова говорим, че в един момент се получава, че Пловдив взима страна, която не е към Нагонзо. Обаче господин Георги Иванов сега трябва да види дали ще си оправи бакетите, които той направи мач с Унгария, защото всичко зависи от него. Значи всичко тръгна от него недочитане и за инатяването му мача да е в Пловдив, за да има по-малко ексцесии. Да, обаче Пловдив беше лош вариант за тези ексцесии, защото в София тези, които бяха, говорим за водните оръжия, в София хората са свикнали, полицията е свикнала да охраняват такива неща. Полската полиция, ако беше се случило проблема, както се случи в София тогава, нямаше да има този ресурс, има по-различен ресурс, няма опит в умиротворяването на такива неща. Добри, лоши, бият ли ги зад колони, не ги ли бият, они знаят какво да правят онези полицаи и направиха нещо, горе-долу спасиха. Вече дали си превишили правата, има си и Хелзинг комитет да ходи да проверява данните. Те трябва да се проверяват тези неща. Не трябва да приемаме всичко чиста монета. Но как ще работят в момента Костадин Димитров и футболния съюз? Значи Пловдив и БФС. В Пловдив има два стадиона. На единия стадион Лулата, който е почти готов с три трибуни, играят женския национален отбор. Той вече не играе, защото стана скандала. Това е мач в Кърджали. Да, отидаха в Кърджали, с извинение да им гледат баджаците хора, които 12 човека на трибуните. Националният отбор следващите години няма да играе на Васил Левски, защото Васил Левски не отговаря. Това беше екстрена ситуация. И докато от ЦСКА си направят стадиона, аз не вярвам, че след 3 години ще го направят. Може би повече ще иска. Но докато ЦСКА си направят стадиона, алтернативата е стадион Ботев. Другата алтернатива е Разград. Разград не е вариант, защото Разград е празен стадион. Дори в този си капацитет не може да бъде напълнен. И ще бъде престъпление, ако кмета на Пловдив и президента на футболния съюз, който е роден в Пловдив, я не знам какъв се чувства, ако не намерят общ език и не направят нещо, да има футболния съюз, да има сближаване с града и да използва базата, която се прави. Значи обидно е тук да се фърват 150 милиона и да са фръцнати да играят на Васил Левски, снощи го гледахме. То това е допотопна работа. То няма работа на този стадион. Влизал съм... Обаче то трагедия още повече. Това ще да кажа, че просто трябва вече да се загърби това нещо. Дали е Гонзо, дали е Драган Петкан, трябва вече да почнем да правим нещо с този футбол. Защото така както стоят нещата са като в Ботев Пловдив. Имаме страхотни виждания, имаме визионерство, имаме всичко, но управляваме един среден отбор, който от година на година си кюта между 10-то и 15-то място, така и национален отбор ходи на 200, на номер 200 в ранглистата и така. Това е проблема. Някой се опитва да свържи майни става. Добре, опитваме ли с всички ние, които се интересуваме в футбол и по някакъв начин го отразяваме, да си мислим, че сме изпуснали панацеята, наречена Димитър Бербатов? И смяташ ли, че ако тези хора не се намислят за футбола по начин, по който го представяха и Стилян Петров, и Мартин, и Бербатов, трябва да се фръцнат, да се правят на обидени и няма ли при тях варианти, в които те не се напокажат, че могат да работят за футбола, без да бъдат ръководители в БФС? Не, виж, аз не съм съгласен, че сме загубили потенциала на Бербатов и на Стилян Петров. Ясно, за Мартин... Да. Нямам идея, нали, колко му е потенциал, но е скаут на Атлетико Мадрид. Не факт, че в една банка го излъгаха и позволи това. Не, това са лични неща сега. Еми, да, ясно, но що не може да си продаваш собствените финанси, да, той как няма, ще управляваш милиони на други. Той няма да става ковчежник на БФС. Идеята е, че тези хора, това е да кажем, приемам, че думите им бяха афект след изборите, нормално е да са изнервени. И аз понякога съм ядосан, когато ми пада любимия отбор, обаче ми минава и на другия ден си правя изводите. Те като си направят изводите, и ако наистина това, което правиха 3 години, това самарианство, с което обикаляха България и говориха какво ще стане и как ще стане. Значи, една крепост се превзема и отвътре, когато не може да я превземеш директно. Значи, това български патент е да превземе модрен направо през стената, обаче ни като не става, 3 години ще работим. И за тия 3 години балтоните, които гласуваха онзи ден и не познават нито Бербатов, нито Гонзо,
ще научат кои са хората на Бербатов, какви са идеите, почнат да се учат. И ако хората разберат какво искат да направят Стилян и Бербатов, може би след 4 години ще се получи нещо по-различно от това статукво. Защото тук това статукво продължава от както бутнаха батите. А как да се промени така, че всеки клуб да има, клубовете от тази група да имат по 2 гласа, по Б да имат по, т.е. по 3, други да имат по 2 и да се стигне така, че аматьорския клуб да има половин глас, да не бъде толкова апетитен. Нека си има един глас, но въпросът е, че демокрацията се разваля, като има един е по-баш от баша. Нали, демокрацията казва, всеки един човек... Тогава не може да се промени тогава това. Не може да се промени. Защото патриарх примерно са 100 човека, които излъчват тройката и от тройката става един, който става патриарх. Не може да се промени в мисленето на самите хора. Значи, ако 3 години Бербатов и 4 години още, Бербатов и Стилян почнат и продължат да правят и обясняват какво искат да направят. Много хора не знаят какво искат да направят. Значи те не са наясно с идеята на Бербатов, те не са наясно с идеята на Гонзо, но просто по статуквото си карат по инерция. Та идеята е тези хора, които гласуват, аз не казвам и ни да получат 2 гласа, други един. Всички те си получават гласовете, но тези като отидат на конгреса да знаят за какво са там. Хора, представете си, отиваш на конгрес, влизаш, чекираш се, идва време за избори и ти липсва 15 човека. Ами тия 15 човека, какво правят на конгрес, те са дошли да гласуват за нов президент и те ги няма на гласуването. Ма то срамна работа, то не знам тия хора какви са, нали, то трябва да си голям с извинение дебил, че да не може да се сетиш, че ти си отишъл там, за да гласуваш за нов президент, ти си на конгрес, не си отишъл да едеш баници някъде или да правиш нещо. Та идеята е такава, че трябва да отидат хора, които знаят какво правят, самите клубове, самите фенове, трябва да си излъчат хората, които отиват там, тези хора, които ще им дадат мнението. И ако мнението е да продължи сегашния вариант на футболния съюз и на футбола в България, ги устройва статуквото, ми нека да си гласуват Гонзо да изкара 5 мандата, да кара като Боби, да изпревари Боби по години. Но ние да знаем, че това е мнението на българите. Никой не може да ме убеди, че това мнение, което се получи, това статукво е точно това, което е в момента и това искат хората. Не го искат футболните фенове, ясно е това. Ало, здравейте, ако може накратко, че има 10 минути още. Че си почитане, господа. А, имам подарък за тебе, да знаеш. Благодаря за което. Да, ме, аз благодаря за колажа, който направи на Car Heights Room Media. Подписал се, така че благодаря. Благодаря, много ще се радвам да го получа. Ама аз да питам нещо по темата. Тези избори в ДФС, на кои приличат повече, на Путиновите избори или на това, което предстои в САЩ? Съм любопитен, че колегата журналист. Ами добре, значи ти като колега журналист имаш мнение, аз като водещ също е мнение, повече им преше на тия на щатите, ама да искам да чуя твоето мнение. Да, значи благодаря за честта от архитект Маринов, но да си кажа честно, на мен тези избори за футболния съюз ми приличаха на тезисите на 12-ти и 13-ти конгрес, които едно време учих като малък. Значи това е избирането на Тодор Живков за нещо. Нищо общо няма, даже и с нашите избори, нищо общо няма и с на Путин изборите, защото той там Путин казва нещо точно какво ще бъде. А Гонзо не е казал какво ще се случи. А пък за изборите в щатите, ако приемем, че Байден е Мишо Касабов, а пък Тръмп е Гонзо, няма как да се препокрият тези неща. Те са хора с различни мирогледи, просто те различни идеологии, няма как да се сложат, но в щатите нямам идея какво ще стане, не знам какво ще се случи. По едно изречение, защото няма да ни стигне време, имаме 7-8 минутки, още кажи ми защо Христо Крушарски и Лъчо Танев не ги чухме никъде. Лъчо Танев е една снимка, аз се видях с него в Банско настолното купа и му казах тази снимка, ти изяде и главата, образно казано, защото той изразно много го мраза. И той замълча, нищо ни каза. Тази снимка, която беше сниман с Боби Михайлов и с другите хора там на лодката, и с не на лодката, ами на рождения ден на ония мафиота с черното тото. Да, да. Лъчо нищо ни каза. Обаче Крушарски, който беше кандидат и подкрепи явно хората, които в момента са на власт, никъде нито се изказа, не, нито се чу някакво становище от него. Ема не, той Крушарски е... Той човека си има бизнес, има си отбор, той... Е, фактор е. Ами той влезе за шоу с идеята. Той е нямал идея даже да се кандидатира за президент. Той човек се оплака даже, че му взели гласовете за Самоков и за какво беше, за говедарци. Ми,
То само Кофи Говедарци ги нямаше на конгреса. Може би само неговите си ги взели. Но идеята е, че Христо Крушарски си имал визия още с влизането в футбола и той си я спазва, той си гласува за едни хора, той си знае какво прави. Това, че е поискал 5 секунди реклама, негов казус е. Той иска да бъде известен и станал известен. А за Лучо Стойнев не мога да кажа нищо, защото той, за мен мястото на менеджерите не е в футбола, в управлението на футбола. Да, но един такъв нестандартен тип като Лучо Стойнев би паснал добре на футболния съюз. То по тази причина и Петьо Костинов няма как да стане президент, защото те са футболни агенти. Значи, постоянно ще имаш едно на ум, че той прави нещо, за да облагодетства неговите хора. В момента така се случва. Но не, в момента това се случва. В момента има менеджерски интереси на клубно ниво и на национален отбор. Така че това нещо ще продължи и следващите години. Идеята е да видим сега най-хубавия ход на Гонзо е, и най-важният ход е, там ще се проличи дали той търси някаква промяна. Кой ще бъде шеф на съдите? Ако дойде някакъв прощис, който сега идва... Сега е Барборан, испанец. Ама кой ще идва сега и Филанкишета да дойде от Исландия, няма никакво значение. Въпросът е да се избере човек, който ще работи. До сега идваха хора, които взимаха там този унгареца и кой или не. Взимаха по 30-40 хиляди евро и в един момент отиваш на матч и виждаш същото. Никаква разлика няма. Значи, докато не се въведе единна система за глобяване и наказване на съдиите. Значи, ако приемем, че футболния съюз не взима страна в съревнованията, които се случват, значи тези съдии са некадърни. Като са некадърни, няма да свират, че бъдат наказвани. Както един футболист за 5 картона получава наказание, така и съдия, който прави нещо, трябва да изчезне и не трябва да взима пари. Ако ти си един стругар и на 100 детайла правиш 98 брак, ще те държат ли вътре да работиш? Няма да държат, ще изгонят. Та идеята е, че много е важно да видим сега полъха какъв ще е в съдийството. Имаме, за щастие, имаме 3-4 съди. Не казвам повече, защото другите са. Гледах един матч скоро от трета лига, няма ВАР. Съдя, който отсъжда дуспа и след 2 минути някакъв умствен ВАР си направи и отменя дуспата. Без да знае за какво го прави. Значи, когато има хора, които знаят какво правят, не да е самоцел. В събота гледам Марица и Спартак Варна. Тогава ще те питам за твоята Марица, какво става за накрая, как го става? Ма няма, какво за накрая? То това е началото на края. Идва една госпожица Гунева, или каква беше там, много лансирана по телевизиите, която била съдийка. Съдийка, да. Съдийка друг път. Съдийка е Камена Георгиева. Другите са много далече. Илонка Джалева имаше. Това са съдийки, които разбират футбол. Това момиченце има две дуспи, които ги дават тотално, не съм сексист, някой да не си помисли, но две дуспи, които са кристално чисти, тя се обръща на другата страна. Свири... В полза на Марица. Не, те дуспи са в полза на Марица. Тя свири 47 нарушения в матча, сега забележи нещо, 16 са за Марица. Абе хора, Марица не е такъв отбор. Значи, тук си личи, идва някакъв отбор, който се класира за някъде, се готви нещо да прави. И тя взима страна, тя откровенно взима страна. И тя, като не може да свири и като вземе страната, и затова тя трябва да си я подиема и да води. Разбираш ли? Не съм изобщо сексист тук, дали е жена или мъж. Защото ще ти кажа, 5-6 съдии, които не стават за нищо. Този дългия, който е вчера беше на Варме, той не знае, на Лудогорец, той не знае за какво става въпрос. Той даже не може да си мръдне мишката Вар свири. Това е шантава работа. Идеята е такава. Да се направи промяната, да я видим тая промяна. Значи има съдии, които за мен Детелин Баял Целиев тук постоянно, нали, човека казва, мъчи се нещо да прави. Ма той е глас в пустиня. Лемо, че той вече дигна ръце. Той вика, не ме занимайте. Нормално е да дигне. Ма той на всяка една ситуация, на която хората го могат да коментира, той вижда, че съдията бърка. И един съдия как да каже постоянно, че тия съди за нищо не стават. Ма те половината за нищо не стават. Баща му бил някакъв, на то бил леля му някаква. И се получава така, че професионализма в съдийството го няма. Е, как да правим професионален футбол? Затова се получава в футбола по школите да има деца, които... сега, примерно, Спартак Пловдив, казвам един прост пример. Сами Мехмедов. Как да влезе Спартак в Б-група с Сами Мехмедов на терена, ми хора? Какви са ти родителите, какви са ти възможности и кой какво прави? Е друг въпрос. Въпросът е какво трябва да се прави. Доброто, значи това дете яде хляба на някой, което може и да стане. Ма нека да опитаме и това друго дете. А не баща му казал това и направил това. Не стават така нещата. То е това,
А този Гонзо, той е първосигнално действа, дано да има нещо да му штракне в главата и да се опита някъде да промени нещо. Да създаде някакви бази за деца, които да се развиват, да има школи, да има центрове за детско-юнишки спорт, примерно Пловдив, Варна, Бургас и София, и да се правят стадиони и бази, за да се участва тези деца да тренират и да ги учат хора, а не да ги учи някакъв, примерно, специалист от Израел в Ботев. И той завалят и ги изпоконтузи всичките. И в Ботев, знаете ли, че има към 40 контузии и 5-6 човека свършили с футбола, защото от методиката на големия специалист. Ама този специалист го харесал президент. Да, бе, той президент някой си го харесва. Ама натизгяха, от Ботев не излиза нищо. Локомотив Пловдив работят, имат криви леви, имат 3-4 в отбора. Джаспер не играе в Ботев, ама както и да е. Кажи ми, с едно изречение, тази интересна личност, наречена на Наско Райванов. Интересна за кого? Тази ми е интересна. Смисъл такъв, че той е човека, който е шеф на професионалната лига. Сега влезе в управителния съвет. Да, да, и ще прехвърлим футбол. Не в Испълкома, да. Ние ще прехвърлим футбола, каза Гонзо, до 2 години да го менажира професионалната лига. Ама ако Карайванов е там, какво ще менажираме, какво ще управляваме? За конфликт на интереси ли? Еми естествено, другото, което е... Аз не виждам какъв потенциал Карайванов, има този човек. Карайванов са... Той толкова много се уяди, че... Не, той си прави... грижи се за екипа, назначи на Стоичков дъщеря, но значи те... Те се развиват. Да, верно, четам, те аз съм прехчета. Те се развиват. Той, значи, той всичко за това не говори. Да, да, защото те се развиват хората. Значи няма... професионалната лига в този си вариант е само на книга. Значи тя, когато тръгнат да се прехвърлят и да се делегират някакви права в нея, а не само да сложим 5 листчета и да изтеглим кой ще играе на четвъртфинал за купата на България. Това мога да направим и тук, както го правят Диема Студенов. Абсолютно. Това е идеята, че когато те получат някаква отговорност, ще почнат да се търсят и хора. Те нямат абсолютно никаква работа, никаква дейност. Те са едно време имаше такива авиатури, които нямаше смисъл. Тази професионална лига, както и профсъюза на футболистите. Ма за какъв профсъюз на футболистите говорим, бе, хора? Те половината отбори не взимат по 3 месеца, колкото не бяха взимали 6 месеца заплати. А хора, профсъюза къде трябва да е? Ама защо да има профсъюз при положение, че те са професионален клуб? Значи, не ти плащат, отиваш, разтрогваш, даваш ги. Обаче футболни се казва, ама чакай, ще направим тук изчакване, не са прави. Те 6 месеца не им дават заплати и не могат да разтрогнат по вина на клуба. Не ще приключим да не изключат. Да. Кажи ми дали има нещо позитивно в това, което Гонзо прави. Вчера не знам дали си гледал участието му в Арена Спорт по ОМРТ. Да. Да, каза там, опита се да каже нещо, но Лъчо Димов ще остане в Български футболен съюз. Такива, като него, нали, се светел лъч в това, че нещата могат да тръгнат. Има ли Гонзо положителен ход и може ли наистина с екипа, който му направи някой, а не самия той, наистина пък това да бъде промяната и след време Гонзо от само себе си просто да разбере, че не е за там. Виж, всяка една организация има нужда от 5-6 човека, които да работят. Те ги има в футболен съюз. Момчета, жени, там има хора, има екип, който работи. Дали са мъже или жени, аз не съм сексист. Но идеята е, че трябва да се привличат и нови хора. Значи, Гонзо, ако е пич на място, с извинение за думата, аз бих поканял хората на Бербатов на среща и да разберем тяхните положителни неща и Гонзо да се опита да вкара нещо. Защото неговата програма е на 90% неизпълнима. Ние ще четем пак като наша програма за България за изборите 2028 година. Значи идеята е да се направи нещо и да почне да прави. Дано Гонзо да има някакви... Той е машкарушки, като човек е машкар. Сега машкар е едно ръководител, а друго да управлява шудола е трет. Еми никато ръководител, не сме го виждали. Не знам доколко... Значи виж, ще ти кажа, едва ли Франц Бекенбауер е чел Шекспир в оригиналта? Той сам като го погледнеш Бекенбауер, светла му памет, изглежда като един от тримата става стоен шампион и катериор като близ. Това е достатъчно. Не е играл френ. Добре, приключим ми. Благодаря ти много. Винаги си интересен, провокативен. Така че ще ти кана вече по-често, за да правим разбор на това, което се случва. Благодаря ти много. Това беше нас, уважаеми зрители, да честим титлата Купата на България на Черноморец Бургас. Един страхотен успех. А ние с вас се видим отново в четвъртък.